Съм тук с вас. Много се радвам да виждам това, което е направено. Най-вече се радвам, че България успява, благодарение на много усилия, благодарение, разбира се, и на помощта от Европа, да запази онези водещи позиции в отделни индустриални сектори, много от които през последните 20 години изгубих. Не само да запази, да разшири и да постигне технологично равнище от най-висок световен стандарт. И това е направено от вас. Това е направено от инженерите, от специалистите. Желая ви успех, желая ви много здраве и любов, когато работите в този прекрасен цех, това прекрасно съоръжение. Честито да ви е! Сега ще помоля Пелагия съвсем кратко да ни информира какво сме получили по почтата. Уважаеми гости, с удоволствие искам да кажа, че получихме много поздравителни адреси от президентството, от КРИБ, КНСБ, Българска минно-геоложка камера, Фармацевтичния факултет, Националната здравноосигурителна каса и редица други браншови организации. Бих искала да прочета само един адрес, този от президента на Република България.